Здравейте, уважаеми зрители. Минути след срещата между Ботевратца и ЦСКА завършва с категорична победа на червените с 4-0. Колкото очаквано, толкова и неочаквано като развитие на мача и като крайен резултат. По принцип Ботевратца е един симпатичен отбор, който се опитва да играе в футбол, особено под ръководството на новия тренер Даниел Моралес. Допрепознат на бургаската и на армейската публика, бих казал и на феновете на Черно море, а защо не и на всички български фенове. Що се отнася до състава на гостите, още в началото се получи позитивна развръзка, резултатът беше открит, което успокои като цяло отбора и мачът тръгна в едно русло, което беше позитивно за момчета на Саша Илич. Стигна се до категорична победа. Още поне толкова положения бяха изтървани от играчите в червени екипи. Лично аз не мога да кажа, че беше демонстрирана някаква невероятна игра или смазващо превъзходство, но в общи линии влязаха положенията. Отбора игра спокойно, нямаше такива прибързани ходове, както в голяма част от предните мачове. И нови 3 точки. Отбора в момента продължава да е лидер във времето класиране. 9 точки от последните 3 мача, което така донесе до един доста добър актив за отбора. И така вече стана въпрос, че ЦСКА играе силно в есенните си мачове. Да видим какво ще предложи в оставащите, които така не са лесни. Всъщност няма да има лесни до края на есенния полусезон. И остава в битката за титлата, което така си беше обявено като цел през тази година. Доколко ще успее да се пробори с Лудогорец, съвсем друга тема. Ето от 6 години го обявявате като цел? Не, 6, повече от 6. Повече от 6 години. Ето при повече от 6 не съществуваше толкова. Ми, окей. Съществуваше друг клуб, който имаше същите амбиции, който играеше на българска армия и носи червени екипи. Друг може да е същото. А този нов клуб изкупи активите на стария клуб, така че чисто юридически не би трябвало да се притесняваш. Аз въобще не съм се запритеснил па точно за този клуб. Окей, тогава, защото усещам така, често изразяваш подобни опасения. Точно за този клуб, по-грам не съм се опасен. Ние трябва да сме коректни. Да. Ние сме коректни, да, това е нов клуб, който обаче изкупи активите на стария клуб. Така ли? Давай. Така ли? Да, бе, нов клуб. Който обаче изкупи активите на стария. И изкупи. Тоест под юридическа форма, той е приемник на стария клуб. И да, но мисля, че нов клуб е нов клуб, да, но е приемник на стария. Ми, не знам колко няма е приемник. Еми, защо, какво има да знаеш? В крайна сметка, не знам колко е стария клуб е фалирал дружество. И бяха разпродадени. Процедурата е такава, че се разпродават активите. Давай сега, казвай за грандиозната победа над Ботевратца. За грандиозната победа няма какво да казвам. Каквото имаше, казах. Закономерен резултат. Пак казвам, Боте са симпатичен отбор, който може би не заслужаваше да загуби с такъв разгром, защото те също създадаха така, няколко интересни положения. Но това е футбола. В крайна сметка, не искам да се повтарям, но интересното те първа предстои, защото бих казал, че в битката все още за титлата, доколкото е осъществима в нашето първенство при тази конфигурация, е и Левски. Колкото и нали, вчера да коментирахме, както и треньора на Левски Мари каза, че нали, бяха загубени ценни точки, аз смятам, слагам и Левски в битката за титлата. Защо не и ЦСКА 1948? Но всичките тези отбори, които изброих, изостават както финансово, така и организационно, така и като качество все още от Лудогорец. Си някой ЦСКА мога прибори Лудогорец, ами, знаеш? Знае ли наистина? Вие все пак имате с ЦСКА 1948 среща, така че мислете. Би ти ни прескръх през два с някой ЦСКА ми среща. Няма лошо, има тръпка, има емоция. Първия матч ви биха на старта, така че... Много ЦСКА-та, много нещо. Ами, това са реалностите в българския футбол. Проба, грешка. Има наплив, има желаещи, босове. Виж какво сирането в момента кое е. Два червени отбора са начало. Така че, какво да говорим? За матча няма какво да говорим повече. Пак искам да похваля отбора на Ботев. Опита се да играе в футбол, създадаха няколко положения. Сега толкова е потенциална отбора. Но задават се интересни срещи, задават се интересни развръзки. Вижда се, че няма отбор, който така да си гарантира постоянни големи серии дълги от победи. И може би всяка една кота спор ще бъде... Всяко едно издание на Кота Спорт ще бъде при различни конфигурации. Следващото издание ще бъде след мача Левски с ЦСКА 1948. И чакай, не е ли първо ЦСКА София с Пловдив?
Сигурен ли си? Еми, може и да греша. Не съм сигурен, но мисля, че сега в сряда е Локо Пловдив ЦСКА. Сигурен ли си? Казах, не съм сигурен, но мисля, че е така. Че сега в сряда е тоя матч. Добре. Еми, значи още едно, още след един матч, пак ще има ЦСКА. Значи, с Локо Пловдив, после с Левски, винаги ще има червено участие. А Локо Пловдив ЦСКА ще бъде интересен матч. Както и Левски, ЦСКА, 1948. Така че следващите две издания, така интересни матчове, интересни развръзки. Това преди някой ЦСКА да играе, ние работа. Четири отбора, които имат своите футболни достоинства и които така смятам, че ще предложат добра футболна продукция за нашите мащаби. И какво да кажем още? Това, което мога да кажа, е повече футбол в България, повече, по-малко намеси такива решаващи за отстрана на ВАР. Последно време стана вече така доста и треньори, и президенти постоянно се опакват от ВАР. Ето вчера гледах, че Венци Стефанов също е недоволен. Според него ВАР е взел 6 точки. Той пак кога е бил доволен от нещо? Ми, понякога е доволен, но в случая не е доволен. Според него, значи по неговите думи, ако ВАР беше така, като той иска, той в момента Славия ще да е лидер в класирането. Но това е положението, в крайна сметка. Така че ни чакат интересни моменти. Да видим какво ще се случи. Знаеш какво ми е интересно? Дали няма... Много поразително се приличат сезоните на ЦСКА София, откакто съществува този клуб. Сега пак е така в битката за титлата. Винаги до десента е така. Каза го предито. До края на есения полусезон е така. Така е. Не споря. Точно така. Аз не го и казвам да се заяждам в този случай. Добре. Колкото и да ти е странно. Не ми е странно, то си е факт. Обикновено есента е силна. Последните така, есенни мачове, последните първенства. И после пролетта са пукат гони. Ами така е. Точно така. Ще видим този сезон. Сега остава да се продадат кои Линцет. Те Линцет го взеха преди един месец, сега ще го продават. Това Шагоян. Шагоян също има три мача, сега не сериозно ще бъде. На зон... Не виждам кой мога да продадат сега, примерно, някакъв сериозен футболист, Звезда, да бъде продаден. Ми на зон обикновено голмайсторите. Ми на зон продават. Е тоя играч. Плюс това не е някакъв изявен голъджи, те първи ме да се доказва. Не виждаме някакъв небивал интерес с да надават футболни клубове от чужбина за червени играчи. Ще видим. Няма го, примерно, Каранга, Алисол, Мауридес, както беше. Да не ги изброявам. Ами нещо за обединение, няма да кажеш, това да го пропуснат това предаване. Казвам достатъчно, ами какво да говорим? Нещата са ясни. Сега да повтаряме само да досаждаме на хората за едно и също, няма какво. Пак казвам, по-скоро първенството става все по-интересно. И колкото и да се звучи странно, аз не отписвам Левски от титлата, напротив. Левските първа ще набира скорост и това, което наистина показва в мачовете, няма винаги да е така. Все ще почнат да влизат положенията, така че трябва човек... ще бъде интересно. Трябва човек да е с много черни очила да отпише Левски с треньор Станимир Стоилов. Ами, самия Мъри изрази така малко резерви по отношение на битката за титлата. Но той е човек реалист, така че е нормално. Моите резерви по отношение на битката за титлата са свързани с други така фактори, които обикновено, когато се наложи, влияят, но дано това първенство не е така. Има някои събития в БФС, които малко така чакай, да се наклонят. Чакай, сега предстои само след минути започва един интересен матч, където да тези фактори могат да наклонят пак. Да видим. Добре, ние бяхме тук. Спокойна вечер. И на вас.